Здравейте с новините по света и у нас. 913 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. Положителни са почти 9% от направените 10164 теста. Общо 3230 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 273 са в интензивни отделения. Починали са 45 души, а излекуваните са 697. През последното денонощие са поставени 3735 дози ваксини, като общият им брой става 66163. Обща информация за актуалната обстановка и разпространението на COVID-19 у нас ще бъде дадена по-късно тази сутрин на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Може да го проследите на живо в ефира ни, както и на сайта bnt.news.bg. А заради резкия скок на болните с коронавирус през последните дни, в Пазарджик се налага възобновяване работата на второ COVID-отделение. 30% повече са хоспитализираните в града. Болницата е в готовност да поеме увеличаващият се брой пациенти, каза за БНТ директорът на лечебното заведение. Отново сме възстановили. Ние имаме готовност за 105 легла. В момента с 95 легла разполагаме, т.е. 30 свободни легла имаме в момента. Всяко едно болнично легло има кислородна инсталация, но консумацията на кислород е по-малък, т.е. пациентите са по-малко кислородозависими. Да се направи оценка колко са ефикасни ваксините срещу новите варианти на COVID-19. Това е поискала Европейската агенция по лекарствата от всички фармацевтични компании, които разработват ваксини. До сега агенцията е одобрила 3 препарата за Европейския съюз – Pfizer BioNTech, Moderna и ваксината на AstraZeneca и Оксфордския университет. В Сърбия пристигна втора пратка от 500 000 дози от препарата на Синофарм. На 16 януари в Сърбия бяха доставени други 1 милион дози от китайската ваксина. В страната се прилагат също ваксините на Pfizer и Sputnik V. Руската ваксина междувременно беше забранена в Украина. В правителствено постановление е записано, че е забранено регистрирането на ваксини, произведени в държава, призната от украинския парламент за агресор. Втори ден от процеса за импийчмент на Доналд Тръмп. Бившият президент на Съединените щати е обвинен за метежа на 6 януари, когато негови привърженици щурмуваха Капитолия. Според обвинението на опасност са били подложени вице-президентът Майк Пенс и председателката на камерите на представителите Нанси Пелоси. При изложението на аргументите сенатори представиха и неизвестни до сега кадри и аудиозаписи от деня на нападението. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А какво ще бъде времето, ще разберете след малко от Павлета Тързийска.